виж направо вода, братана, е само влага. Дали обстановката е доста подходяща за мага. И какво мога да кажа чай като освен бага? И какво имаш преди да бретлете пак или нещо подобно? Защото това е едно от нивата, които знаеш, че може да прогресират в нещо по-велико. Обаче каквото и да става, бате, мога във всяко едно време, дори в това, което е в момента, да напиша патента за някоя планета, примерно, брате. И тогава какво става? Пак стигаме до състоянието на ново небе, обаче въпреки това оставаме точно така, както и преди сме били с Земята. Защо? Защото тая планета е велика. Точно така, както лика при лика са били дъщерята и майката на небесата. Още едно от времената. Преди да времената, брате. И тогава вече знаеш доста повече. И може да се наслаждаваш на някои друго парче, което е записано от това наречено спомен на великия архитект на всичко. И така, бате, искам да кажа някои думи. Няма никакъв смисъл да си говорим за стържащи куми. По-добре да направим така, че да прогресират всичките и да са с нещо повече от науми, защото сме в някакъв друг век. Разбираш, така че по-добре започни да разбираш, вместо само да презираш. И това е за сега от мен. Обаче утре мога да направя така, че буквално да стане всеки следващ ден по-добър, за да може да избяга дори този, който все още на кър от неговото доста кофти положение. И това е едно висше помагателно отношение.